Стефанова, вие сте с Music Space TV, при нас е група X-Ray. Това е Веско, той е вокал и Ники, който свири на гадулка. Кажете ми, се проникващи като рентгенови лъчи, така ли очаквате да бъдете запомнени? Ами да, в смисъл, това е първоначалната идея на името на групата, така че просто правиме всякакви неща, експериментираме в музикално отношение и също така се опитваме гадулката да я вкараме в поп-музиката всъщност, да просто нейното звучене да бъде част от звученето на групата и да покажем всъщност, че гадулката може да се използва по такъв нетрадиционен начин. Да, вие действително успявате да го покажете, а в началото сте трио. Вокал, да. Акустична китара и гадулка. Сега добавихте и перкусии. Как се промени музиката ви с това? Ами, обогати се, просто съвсем логично всъщност се стигна до това нещо и така вече звука е съвсем завършен. Ти успяваш ли да нагласиш винаги гадулката да звучи идеално с акустичната китара? Това е любопитно предизвикателство, вече и перкусията. Не, лесно, ма се старая, полагаме всички усилия. Те нещата се получават от само себе си. Някой измисля песен, дава някаква идея, другите наслагваме отгоре и така се получава. Някаква симбиоза има между нас. А чувствате ли се намерени след участието в музикалното реалити България търси таланти? Ами да, попромениха се някои разбирания за музиката от нас. Бихте ли пробвали отново подобен формат? Ами, не знам, по-скоро да дадем път на други хора, които искат да се развиват. Ние вече постигнахме, малко си дигнахме популярността с това предаване и всъщност сега започваме вече самички да се движим напред. Просто да нашата музика и цялото ни сценично присъствие, въобще всичко е така ориентирано малко по-свободно, нали, нещата да се получават по-от само себе си, нали, не примерно да ги насилваме твърде много. Така постепенно нещата се получават. Имам бели маратонки и скъпени джинси, да те чакам, мила, на Страсагорската гара. Имам бели маратонки и скъпени джинси, ще те чакам, мила, на Страсагорската гара.